Здравейте и добре дошли в новия епизод на рубриката, която имаме в канала на Smart Money. Днес на гости ни е Филип Нотафис, който е основен акционер и изпълнителен директор на Paysera България, като темата е предстоящото първично публично предлагане на компанията на Българска фондова борса, пазарът за растеж BIM, но ще си говорим, разбира се, за много други неща, не само за компанията, за бъдещето на разплащанията, за банковия сектор, как се финансира дигиталния бизнес в България сега и в бъдеще. Така че темата ще е доста интересна. Първо, благодаря ти, Филип, за това, че прие поканата ни. И да започнем от там. Много хора питаха, искат нали, да разберат повече за теб и за компанията Paysera България. Благодаря за поканата, Стена. И а, да започна с себе си, така ли? А, в моя предишен живот имах компания за бизнес софтуер. Правихме много софтуерни решения за множество компании, в частност банки, застрахователи, много сравнително големи дружества. Аз съм завършил компютърни системи. 2014 така поприключих с тази част на развитието и ми реших, че искам да се развивам в сферата на финансите. Тогава сравнително случайно, аз много исках да правя equity crowdfunding, обаче тогава беше много рано и някакси случайно стана връзката с Paysera и стартирахме бизнеса в България, който мисля, че към днешна дата е така доволно успешен. Разбира, има много какво да се прави допълнително, но мисля, че имаме един добър бранд, доволно количество, доволни клиенти. Мисля, че правиме почти всичко, което прави една банка, като изключим кредитирането, разбира се, само че paperless, mobile, без офиси, без хартията и всичките процеси около нея. И някак си така си представяме бъдещето на разплащанията. Моя акъл не може да го събере как е възможно, примерно след 10 години, една компания, която оперира в, да кажем, 10 или 20 държави в Европа, да има 10 или 20 сметки в съответните държави и да ги поддържа всичките. Нали, този сценарий, мисля, че не е... Това е проблема, който решаваме. Добре. Сега, ако можеш да разкажеш малко повече за IPO-то, кога ще се направи, всеки ли може да инвестира в компанията и защо, може би важният въпрос, който получих е защо решихте изобщо да стигнете до финансиране от борса? IPO-то е на 12 юни. Утре, 29-ти, е информационното ни събитие в хотел Астория, бивша родина. Ще имаме информационни събития и в Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Букурещ също така. Има ги листнати в материалите, мисля, че всеки може да ги гугълне да види датите. На 10-ти ще имаме, който в София изпусне утрешното събитие, ще имаме ден на отворените врати в нашия офис. Ако някой иска да дойде, да пита, да види, да си поговориме, добре дошъл. По отношение на... Прощавай, какво... Защо решихте да направите това IPO и да се финансират от борсата? Защото има и други варианти, предполагам. И Venture Capital фондове, и банков заем, или някаква друга форма. Банков заем за нас е изключено, защото мисля, ние имаме банков заем, но то е за да придобием офиса, в който в момента се помещаваме. Но за развитие на компанията банков заем не е подходящ инструмент. Както не е подходящ и за всички дигитални бизнеси. В момента цялата развиваща се икономика е по-скоро дигитална и нейното развитие до голяма степен зависи от възможности за финансиране. Фондовете вършат една много допринасят за развитието на проекти, които са примерно за електронен магазин, за чат-ботове, изкуствени интелекти, всякакви неща, които опират до софтуер, до код, до интелектуална собственост, а не до brick and mortar активи.
Тук мисля, че банковото финансиране просто не намира адекватни обезпечения. Не, че не вярват в проектите или в предприемачите, но понеже финансират с публичен ресурс, с привлечен ресурс, под зоркото око на регулатора, не могат да инвестират в това, което харесват, трябва да инвестират в това, което им е разрешено и имат адекватните обезпечения. Това отваря една дупка, която ние смятаме да я покриеме с колективното финансиране, което е част от нашия план за инвестиции. Искаме да направим дружество по регламент 1503 за колективно финансиране. Някои хора вече ме познават, може би, като инициатор в България на Heavy Finance. Все още има един проект, който финансира проекти в земеделието с колективно финансиране. Мисля, че е единствения в България, който оперира от 3 години, може би. Вече има доволно голям портфел. Това често също е част от моята визия за развитието и от нашата визия за развитието на компанията, споделеното колективно финансиране на проекти. Като се започне от Real Estate, после може да се мине и през други области, които банковото финансиране просто не е адекватен инструмент. Добре. Каква ще е цената? Имаше доста въпроси в клуб на инвеститора и получих налични съобщения. Каква ще е цената на първичното публично предлагане? Как я определихте? Също много важен въпрос. И третия подвъпрос е, ако има презаписване, каквото се очаква, по какъв начин ще се определи кой точно да получи записаните акции? Значи цената на акциите, които предлагаме е 12,20. То е базирано на pre-money valuation от около 9 милиона лева, който е направен от нашите консултанти на база на нашите активи, на база на нашите... Значи, важно е да се каже, че Paysera България включва и Paysera Румъния. Съответно, бизнеса ни е в България и в Румъния. На база... Честно е да се каже, че valuation е повече на база перспектива, отколкото на база резултат. Ние никога не сме гонили резултат или печалба, защото на практика за всички тези години, които оперираме, ние реинвестираме всичките си приходи. Знаеш, по българство и по всички изчетоводства, всичките приходи за придобиване на клиентите се разходват в текущата година, въпреки че lifetime value на клиентите ще дойде там 3, 4, 5, може и повече години напред. Съответно, фактът, че ние имаме много малка печалба или много малка загуба през годините, това нека да се чете като реинвестираме всичко, което изкарваме в развитие на продуктите, на клиентската си база, на код, на конектори, апита, опит, екип. По отношение на аукциона ще бъде first in, first served, което означава, че тези, които първи ще си поснат поръчките през техните инвестиционни посредници, те първи ще бъдат удовлетворени на 100%, а тези, които изчакват да видят какво ще стане, не знам какво ще стане, но може да свършат акциите. Защото те са много малко като брой, само 2 милиона лева е нашето IPO. Това е нова емисия акции или някой от сегашните акционери? Нова емисия акции. Не, нова емисия акции. Всички пари ще влязат в компанията за реализиране на инвестиционните ни планове. Основно, най-голяма част от парите, честно казано, ще ги държиме кеш по сметка за удовлетворяване на капиталовите изисквания на БНБ, тъй като основната ни цел е лиценз, местен лиценз от местния регулатор. Развитието на продукта и най-вече в Румъния, където, честно казано, нашите операции са 3-4 пъти по-малки, отколкото в България. Държавата е 3-4 пъти по-голяма. Съответно, там ние не сме развити до нивото, до което ни се иска. Там искаме да натиснем малко педала. Има много голям мегдан в Румъния за развитие. И също така искаме да направим дъщерно дружество за колективно финансиране, което смятаме, че
ще бъде комплементарно към банковото кредитиране на бизнес проекти в дигиталното бъдеще, в бъдещето, където проектите, идеите на предприемачите нямат солидно обезпечение, което е адекватно за банково финансиране. А те все повечето са точно такива. А това дружество ще е част от групата от Paystera България? То ще е дъщерно, да, дъщерно дружество. Само нещо за IPO-то, защото всъщност това е важно, това, което каза начинът на провеждане на опциона. Това, което от мой опит мога да споделя за хората, които инвестират по-големи суми, според мен е добре да се свържат с инвестиционен посредник, който да пусне техните поръчки, да не го правят, нали, както дребните акционери през мобилните приложения, защото шансът, ако има презаписване, т.е. интересът е по-голям, е по-голям шанс да се запишат самите акции. Добре, ти каза за какво ще използват сумата, главно за изискванията за капиталовите резерви, капиталовата база. Нещо за друго ще се използва ли набрания капитал? Да, за дъщерното за дружество. колективно финансиране и за развитие на партньорство, на местни партньорства. Имаме много интересни партньорства, които искаме да развиваме с български компании, защото ние в момента предоставяме транзакционни услуги, но искаме да дадем възможност хората, които имат повече пари, отколкото които имат свободни средства, да им дадем лесни начини да инвестират тези свободни средства, примерно в проекти за колективно финансиране, примерно в злато, примерно в акции. Нали, имаме такъв план да дадем възможност да се инвестира в акции, примерно на българската фондова борса или на други съседни, румънски и така нататък. Обратно, искаме също да дадем възможност на хората, които имат проекти, имат идеи, търсят финансиране. По някаква причина това финансиране е трудно да се случи банково. Искаме да дадем възможност през нашата платформа тези компании да представят техните инвестиционни намерения, проекти и ако се намерят достатъчно хора, които вярват в тяхната идея и я подкрепят с някаква сравнително малка сума, те да могат вече да реализират тези идеи или като кредит, или пък като equity. Добре. Още един въпрос, който обикновено стои, когато има IPO, е за дивидендната политика. Ти каза, че до сега компанията не е реализирала печалба поради придобиването на нови клиенти, развитие изцяло на продукта, на мобилното приложение и като цяло развитие на компанията. Предвижда ли се обаче, сега много трудно се дават прогнози, но все пак една дивидендна политика може да се каже, ако компанията излезе на печалба, дали част от тази печалба ще се разпредели на акционерите на компанията? Именно във връзка с излизането на BIM пазара и с вече публичните акционери, приехме политика да разпределяме поне 30% от печалбата на компанията като дивиденд от момента, от който тази печалба съществува, разбира се. Ние имаме последните 7 години имаме печалба, 2023 имаме съвсем малка загуба, нещо да не се възприема като оперативна загуба, просто се изхвърлихме с някакви маркетингови разходи в края на годината. Това ни е дивидендната политика. Всичките акции са от един и същи клас, няма привилегировани акции, няма златни акции, няма привилегии на съществуващи, на бъдещи акционери, на моя милост или на други хора, които участват в компанията. Опитаме се да създадем една прозрачна, флат структура, която до голяма степен смятаме, че по-голямата част от нашите инвеститори ще бъдат наши клиенти, които работят с компанията. Имаме заявени намерения от клиенти, които са ни клиенти от 2016, работят с нас, познават компанията, видяли са в компанията. Примерно, ние бяхме първите, които стартирахме
с дистанционно откриване на сметки за бизнеса. Това 2016 не беше работещ вариант. 2016, нека да забравя. 2016 дори нямаше. Мисля, че Revolut и Wise са след 2016. После бяхме първата компания, която предостави ефтини еврови трансфери, при това много бързи. SEPA, после SEPA Instant. Даже много хора тогава в началото ни питаха къде е уловката, защото някак се звучеше малко нереалистично да струват 15 цента евровите трансфери, при положение, че банките бяха по 20, по 30 евро и стигаха за 2-3 дена. Но пък така по-много хора ни се довериха и видяха, че това работи. И в момента това е мейнстрим. Нали? Имаме клиенти, които сега като мина 2-3 часа и не мине превода и се обаждат да кажа какво става. Нали? Нещата се подобряват. Добре, сега да Да, но погледнем много малко. бързо се свиква. Много бързо се свиква на Но по-доброто. пък трябва да сте конкурентни. Сега ми се иска да Дига. погледнем малко като инвеститори. Ако Мгм. може, не ни трябва точно цифри, хората могат да ги видят в финансовите отчети на специалната страница, но откъде са основните приходи на Paysera България, сега да кажем, като структура и като процент, горе-долу, ако можеш да кажеш? А, Голяма част от приходите са ни от превалутиране. И имаме значителна част от приходите също от нормални банкови такси за левови преводи, за рон преводи в Румъния. Имаме виртуален ПОС, имаме физически ПОСове, от които имаме а, такси, които са част от нашия приход. Имаме продажба на злато, имаме Paysera Tickets, където продаваме билети и създаваме предпоставки за много събития, интересни да се случват. Това са ни основните източници на приходи. Имаме също голям част от нашите приходи са от глобалния продукт на Paysera. Това означава, че ние имаме тук в България екип, който работи за глобалния продукт на компанията и съответно профит черваме и от глобалния продукт на компанията, като участваме в развитието на този продукт. Това по отношение на приходите. Предполагам, че понеже видях и вчера в форума, стои въпроса какво става при влизане на България в Точно еврото. така, доста въпроси бе. Да, предвидено е. Аз съм го предвидил даже на 1 януари 2025 да се случи, както беше по първия план, който се публикува. Сега индикацията, че може би няма да стане точно на 1 януари 2025, може би 26-та, може и по-нататък. Но в нашия план за развитие е заложен и не съм го променял за 1 януари 2025. Структурата на приходите на компанията ще се промени. В момента, в който вземем лиценз, ще имаме двойно по-голям профит шер от всички приходи, които имаме. И отделно, най-важно, тъй като вече лихвите не са отрицателни. Клиентските пари на нашите клиенти, основно бизнес, защото 90% от нашите клиентски пари се държат от бизнеса. Нашите приходи са основно от компании, не от физически лица. За физически лица имаме услуги, които са долу-горе на cost price. Техните салда, ние чисто законодателно сме длъжни да инвестираме в банкови депозити. Не можем да ги инвестираме в нищо друго. Нали, в активи, в крипто или в каквото. Можем да ги държим единствено кеш по банкова сметка в депозит. Тези депозити вече нивата са от порядъка на 3%, на някъде повече. Говоря, нали, за банки с добър кредитен рейтинг. Съответно 3% върху 70 милиона лева, колкото са в момента клиентските пари на нашите клиенти, са един значителен източник на приходи, който ще ни позволи допълнително да намалиме цените на някои други наши услуги, т.е. да задържиме положението с безплатни сметки, както за бизнеса, така и за физически лица. Вече имаме безплатни еврови преводи, условно, определен брой, нали, не е неограничен брой. Скоро мислим да въведем същото, т.е. безплатни левови и рон преводи местни по същата схема. Това са основните източници
на приходи. Мисля, че в банковия сектор голяма част от приходите им идват на практика от а, държането на пари в други банки. Ами да, това за сега е един добър бизнес модел, който е доста печеливш. Видяхме банките правят рекорд след рекорд на печалби, а не виждаме нещо се променя, типа на по-добро обслужване или по-добри онлайн банкиране или мобилно банкиране, така че това наистина е една друга тема. Ти вече засегна какво е бъдещето на дигиталните разплащания, но ако може да погледнем малко по-далеч в бъдещето, да не е текущите една-две години, защото ние видяхме какво се случи, може до някъде да прогнозираме кои са следващите стъпки, но какво за теб и за Paysera като визия, дигиталните разплащания, малко по-дълъг хоризонт, 5-10 години да кажем, ако може да погледнем в бъдеще? А, Вижте, със сигурност ще трябва да има финансови играчи, банки или дружества за електронни пари или въобще всякак, които оперират поне на европейско ниво, поне на глобално ниво. Защото ако имаш, примерно, електронен магазин, електронен бизнес, който ти е да кажем, половината Европа или цяла Европа, не е нормално ти да имаш банкови сметки или да поддържаш сметки в 10 или в 20 държави, да имаш 20 апита и 20 конектора и 20 юзера и пасвърда, ценоразписа, договори, които... Това не е нормалното състояние на нещата. Моите очаквания са, че както много други бизнеси, така и предоставянето на финансови услуги, в частност банкови услуги, разплащателни услуги, ще трябва да се издигне на европейско ниво и обслужването на клиентите да стане от гледна точка на клиента трябва да вижда една финансова институция, с която да работи. Лесно ли е това? Не е лесно, защото, както вече споменах, има малко опит с внедряване на разни софтуери по банки. Изключително трудно е за всички финансови институции примерно, да обединят услугите си в България и Румъния. Изключително трудно. Много големи препятствия. И това създава нишата и опортюнитито за компании като нашата да запълнят тази ниша на бизнеси, които оперират дигитално, искат да оперират дигитално в цяла Европа с един партньор, а не с множество такива. Това, разбира се, има много големи препятствия по този път, защото малко хора са запознати, но още в Маастрихт 93-та година в основите, в темелите на Европа, заложени са свободно движение на хора, свободно движение за стоки, но по отношение на финансите там е заковано, че всяка жаба да си знае гьола. Но това вече не е sustainable. Вече просто бизнеса го изисква, потребителите станаха мобилни, те местят се, оперират в множество държави, бизнеса им е вече в повече държави и съответно имат очакване и финансови институции, които го обслужват, да последват този модел на поведение. Аз се замислих една компания, една банка, да кажем, ако оперира в България, в Румъния, има клонове, няма ли да е по-лесно за нея да го направи, отколкото финтек компания като Paysera? На пръв поглед изглежда doable, защото първо имат клиентската база, второ имат доста големи печалби и съответно ресурса, с който могат да инвестират. Но факт е, че не се случва. И ние го виждаме, че не се случва. Сега не мога да кажа коя точно е причината, поради която не се случва, но за мен най-вероятно е свързана с това, че сравнително устарели са кор системите на повечето банки. Навързани са помежду си по ужасен начин. И тяхното разклащане, разбутване създава един доста сериозен риск за финансови институции, който е един нежелан ефект както за самата институция, така и за държавата, защото не е хубаво, когато има някакъв шум в финансовата система. Това не е добре за бизнеса, за държавата, за
финансовата институция. И затова мисля, че по-скоро правят някакви side projects или може би се оглеждат за такива компании, които а, оперират по начина, по който ние оперираме и в последствие, нали, имат бюджетите да ги а, купят в момента, в който станат достатъчно интересни. Ти спомена, всичко това обаче иска пари. Иска финансиране за развитие. Ти спомена колко е трудно или по-скоро какви са възможностите изобщо да се финансира тази дигитална икономика. Това ли е начин с краудфандинг, финансиране от дребни инвеститори, които имат вяра в продукта, ползват го и с посредничество, разбира се, на платформи, която и ти спомена, че искате да развиете такава. Това ли е бъдещето изобщо на финансирането на тази все още малка, нали, сравнение с големите финансови компании, дигитална икономика? Вижте, корпоративното кредитиране, големите проекти, те ще си останат така, както си. И, нали, мястото им е в банковата система. Но през колективно финансиране може да се финансират проекти, които в момента нямат шанс или имат много малък шанс да бъдат финансирани през банковата система по начина, по който тя оперира. Примерно, искам да ви дам един екстремен пример, за да може ако вие, да кажем, искате да направите хотел на Луната. Това е проект, който никоя банка няма да ви вземе на сериозно и със сигурност няма да го финансира, но в един сценарий за колективно финансиране, когато се намерят достатъчно голям брой хора, които искат да заделят малки суми от техния инвестиционен портфейл или дори като социална отговорност средства, които могат да заделят, за да финансират такава идея, било то като кредит или като equity. И такъв проект може да се реализира, ако се намерят достатъчно самишници, защото те инвестират техни собствени лични средства, без някой да може да им каже, ама чакай малко, този проект не звучи реалистично, нали? Е много рисков, ще се загубиш парите. Техни си пари, каквото иска да ги инвестират. Докато в банковото финансиране нещата не стоят така. В момента, в който ти имаш един депозит в една банка, ти нямаш контрол върху това какво прави банката с тези пари. Този контрол се осъществява от регулатора и регулатора се грижи, нали, те да инвестират в екзотични проекти, да изгубят парите на хората, които са да ги депозирали там. И това е напълно нормално и естествено. Тази роля е или на фондове за рисков капитал, или на схеми за колективно финансиране, които са тяхната алтернатива, или фондова борса. Разбрахте. Мисля, че тук искам да кажа нещо важно. Чисто така на идеологическо ниво не ми се струва подходящо това, че в момента български пенсионни фондове, български инвеститори, поради обясними причини, като че ли инвестират много повече в чужди компании, на чужди борси, а не инвестират в българските компании, в българската индустрия. И мисля, че това е малко, нали, кокошката и яйцето, кокошката. В момента, в който се създаде една добра, справедлива, честна система на фондовата борса, мисля, че тогава и инвеститорите ще придобият увереност и тогава, когато стартира една екосистема от български компании, от които някои, разбира се, ще просперират, други по-малко, тогава и инвестициите ще имат по-голям смисъл в местни български компании, които пък движат местната икономика, бюджета на държавата и така нататък. Значи, мисля, че е важно да се развие този сегмент. Нали, както колективното финансиране, така и инвестирането в компании чрез Аз мисля, че след всяко много успешно IPO на BIM пазара, основно екосистемата се подобрява и доста се промени последните 2-3 години и вярвам, че бъдеще ще става още по-добре. Сега се върна малко към PaySer и това, което
М. предлага. Кои са основните предимства в сравнение с популярни приложения, като Revolut, да кажем, на какво наблягате? А, защото ти каза, че потребителите са хора, които вярват и биха инвестирали. А, как първо, защо, по-скоро не как, а защо хората станат потребители, кои са предимствата, преди да станат инвеститори и акционери? Сега първо да кажа, че Revolut е една страхотна компания и се развива със страхотно темпо. А, но това темпо е финансирано с количество пари, което за нашата компания е немислимо. То е, може би, хиляди пъти по-големи пари. Въпреки това, мисля, че... също е важно да кажа, че аз не чувствам толкова, примерно, Revolut или Wise като конкуренти, а по-скоро мисля, че ние постепенно ще вземаме пазарен дял от банковата система и също така от ниши, които в момента са необслужвани. А, Предвид това, искам да кажа, че спрямо Revolut също мисля, че имаме доволно количество конкурентни предимства. За България особено. Примерно имаме български айбани, които човек може да се сложи на фактурата, за да получи плащане. Мисля, че това е важно. Имаме кол-център, където човек, ако има някакъв проблем, може да се обади и да си реши проблема. Защото всяко плащане, особено при фирмите, е свързано с някакви очаквания за бизнеса. Трябва да имаш point of contact, където да можеш, нали, да си уверен, че ще получиш обслужване и то ще бъде адекватно. После имаме физически посове. Защото повечето бизнеси имат и някаква физическа локация и ние трябва да може да ги обслужваме цялостно. После имаме, примерно, инвестиции в налично злато. Имаме плащания към бюджета за данъци, за осигуровки. Имаме, може би, няколко стотин компании, които са създадени с набирателна сметка в Paysera и оперират в финансовия свят без да са имали никаква банкова система или някаква друга система. Оттам си плащат заплати, данъци, осигуровки, получават пари, плащат пари, превалутират виртуални посове, физически посове. Имаме много добри курсове за превалутиране, смятам. Мисля, че има място под слънцето и за нашата компания. И особено предвид факта, че сектора реализира брутални печалби, въпреки ужасно високите си разходи за хора, за офиси, за хартияни процеси. Говоря предимно за банковия сектор, нали, в тази част. Имаме и доста добри инициативи в сферата на изкуствения интелект, защото много неща ще се определят от начина, по който компаниите използват новите технологии, в частност изкуствения интелект. Разработваме чат-ботове с изкуствен интелект, които да помагат на customer support. Имаме AI разработки за онбординга, за KIC, AML процесите, за fraud detection, разбира се, като co-pilot за нашите девелопери. Много сериозно се набляга върху използването на изкуствения интелект в развитието на продуктите ни и използването им в обслужването на клиентите. Това също мисля, че така дава ни добра перспектива. Тоест, изкуствен интелект не е просто някаква модерна дума или модерен израз, а наистина се внедрява текущо във вашите продукти и това ли е бъдещето? Ако може да погледнем, то освен всичко, което каза, разбира се, за бъдещето на сплащанията, изкуствен интелект, който се самообучава, който помага на клиентите, помага на фирмите, това да става с една сметка, всичко да е мобилно, дигитално, да не се налага да ходим до офиси, так много мразя да ходя в банка, да се раздена опашка, и някакви лелки там да ми се правят много важни. И затова предпочитам и Paysera, и Revolut, и изобщо мобилните разплащания, където може, защото не е навсякъде възможно. Това е изкуствен интелект и изцяло независимо, ако мога така да кажа, банкиране. Терминът е подходящ банкира.
или разплащане? Нещата няма да се променят толкова бързо, колкото нали, някои ентусиасти смятат, но със сигурност, който не използва изкуствен интелект в бизнес плановете си, нали, това е равносилно на, примерно, преди 15 или 20 години да не възприема мобилните телефони или смартфоните като а, а, нали, част от еволюцията. А, нали, то като се гледа назад е лесно нали, да се каже, Да, да. нали, като гледаш напред е малко по-сложно да се предвиди, но вече има много, много примери за оптимизация на бизнес процеси чрез използване на изкуствен интелект. За съжаление, това изисква доста така голяма инвестиция и мащаб също така. И начинът, по който оперира нашата мрежа от партньори, ни дава мащаба, защото на практика нали, българското дружество получава целият технологичен потенциал на мрежата от 50 партньори, без на практика ние да имаме нито един програмист. На практика ние сме на дружество, което оперира в сферата на финтек, без да имаме съществен разход за тек, а то е най-същественият разход в развитието на подобен бизнес. И мисля, че това ни създава и някои ограничения, разбира се. Но мисля, че предимствата са много по-големи, защото наистина можем да оперираме с един много, много, много слим модел от към гледна точка на кост. Също така имаме привилегията да ползваме решения, които вече са доказани, които вече работят, а не да експериментираме, да инвестираме много пари в някакъв девелопмент, който не е ясно дали ще се работи. Той един път да не се работи, това създава огромни проблеми. Хората много бързо се разочароват, много бързо свичват. Нямаш много... точно днеска няма да работи системата. Ама утре ще работи, нали, заповядайте. Това е голям проблем. Това е... Експериментирането беше преди 10 години. Сега хората очакват uninterruptible, continuous business, непрекъсваем, постоянен бизнес, особено пък за финанси. И мисля, че и другите компании, които оперират в този сектор, те първа в тяхната технологична модернизация ще изпитват някои от проблемите, които и ние сме изпитвали, за които някои от потребителите така ни хейтят, нали, защото да кажем, важен за тях превод се е прекъснат или е станало нещо, което им е нарушило бизнес спокойствието. Няма как, като оперираш така на ръба на технологичните възможности, да си 100% винаги перфектен. И тези, които те първо ще тръгват по този път, ще го разберат и те, когато му дойде времето. Аз, между другото, много и с клиенти работи, те казват, аз искам да е възможно най-лесно, най-бързо, аз съм съгласен, защо ми искат допълнителни документи. Сега пък за мен това е важно, тъй като тази платформа или това приложение е по-сигурно. То отговаря на определени изисквания, защото в ерата, когато всичко стартираше, никой не искаше документи, лична карта и такива неща, но тогава пък много хора си загубиха пари с грешни преводи, с различни схеми. Така че за мен това да се изискат малко повече документи в разумни граници, разбира се, и отговаря на определени изискване, това е положително. Да, някой път може да се забави малко, си иска допълнителен документ, но ето и ти каза за бизнеса, освен да е бързо, трябва да е и надежно. Защото това, според мен, е нещо, аз поне от моя опит, много, много важно. Сега, за бонусите. Ние си харесваме бонуси. Аз видях, обаче ти ми кажи за хората, които станат акционери, мисля, че имате някакъв праг, биха получили някакви допълнителни бонуси в приложението Paysera, в зависимост от сумата, доколкото се спомням, ако можеш да споделиш. Определили сме един праг от 1000 акции и хората, които ще ги притежават, ще бъдат така с по-издигнат статус в нашия customer support, нашето обслужване на клиенти.
Ще получат персонализиран акаунт менеджер, към който могат да се обърнат, когато искат нещо да направят или искат да получат съвет или имат някакъв проблем, нали, да имат въпреки изкуствения интелект, хората все още предпочитат да говорят с други хора, когато не знаят нещо как се прави или имат някакъв проблем. Разбира се, някакви привилегии в ценообразуването. Не е кой знае какво, но мисля, че ние понеже оперираме в селф-сервис сегмента, където нашите такси, комисионни са много ниски, нямаме и възможност, нали, да предлагаме по един iPhone, примерно, за всеки. Защото ние просто не правим такива приходи, защото целият бенефит, голяма част от бенефита се опитваме да го прехвърляме на клиента. Ясно, добре. Всичко, което аз имах да питам, ако ти искаш нещо да споделиш за финал на нашия разговор, нещо, което не го засегнахме. Имаме две категории потенциални акционери. Едното са хора, които са, примерно, по-скоро от твоето обкръжение, които инвестират отдавна в най-различни финансови инструменти и са така по-близо до понятието професионален инвеститор. Те определено знаят какво трябва да направят и как става това. Но на нас ние таргетираме основно наши клиенти, които са фейсера клиенти, които някои от тях имат инвестиционен, имат опит като инвеститори, други не е чак толкова. За тези, които нямат опит, роудмапа е първо да дойдат на нашата поредица от събития, където могат да се запознаят с нашите планове, намерения, да говорят, да зададат въпроси и така нататък. После трябва да се свържат с техните инвестиционни посредници, да си открият сметка при тях, да захранят и да се инструктират адекватно инвестиционните посредници с оглед тяхното участие в IPO-то. И това трябва да стане по-рано, защото ми се е случвало в деня на IPO-то. Някой казва къде да преведа парите, да кажем, че трябва по-рано да го направят, да си захранят сметката, да видят какво точно трябва да направят, каква поръчка, нали, чисто технически дори това да се случи, за да могат да участват на това първично публично предлагане. Измежду всички документи, публикувани на нашия сайт във връзка с IPO-то, в графата за инвеститори, могат да намерят и инструкции за това как да се открият сметка с инвестиционен посредник, малко по-детайлно. И разбира се, ако имат въпроси, нашия отдел клиентско обслужване е на разположение да им помогне. Също така клиентското обслужване на инвестиционните посредници, мисля, че могат. То не е много сложно. Събитията също, както споменах, ще имаме събития в Пловдив, в Бургас, в Варна, в Русе, в Букурещ и на 10 и 2 дена при IPO-то ще имаме отново събития в София, но в нашия офис, като ден на отворени врати, с не знам, вероятно пица и чаша вино или нещо. Добре. Добре. Добре, ако може да обобщим, на 12 юни IPO-то, всеки, който иска, може да инвестира, дори една акция си купи за 12,20, това е цената. Разбира се, който е пръв, той печели. Ако инвестирате по-големи суми, е хубаво да се свържете с инвестиционния посредник. Има много събития. Това ми хареса за инвеститорите, които за първи път ще инвестират. Аз ще сложа линк към това видео и също ще го споделя, защото според мен е важно да създаваме повече инвеститори, повече акционери, които инвестират на българска фондова борса, на пазара BIM, защото да не сме само консуматори, нали, да купуваме и да хачим някакви пари или пък само в имоти да инвестираме, да станем наистина инвеститори в компании като Paysera и други компании, които имат бъдеще, които сега стартират своя път на борсата. Така че аз пожелавам успех. Следя, най-вероятно ще участвам и на самото
IPO. Още веднъж ти благодаря за срещата и успех. Стига толкова двустани в манастирски ливади. Инвестирайте Точно в, така. инвестирайте в български компании, инвестирайте в български бизнес, колкото може да си позволите, разбира се. И мисля, че това ще създаде екосистема, която в крайна сметка е полезна за цялото общество. Супер. Добре. Благодаря ти. И аз благодаря.